leading the way Hungary, Canada and People's Republic of China. Контролата показа, че Унгария е начало след първите 250 метра от надпреварата. С такова темпо златния финал ще е за Унгария. Река Опашки, Дора Хорани, Борка Загивай и София Чорба. Фантастичен завършек. Опитват да направят обаче и представителките на Китай. Дали ще успеят да вземат първото място в последните метри? Може би не. Може би не. Струва ми се, че Унгария взе златото тук. Seems like Hungary managed to hold their lead. No, they're second. Golden medalist. Shak Li, Li Yang, Sina Zhan and Anshuo Teng from People's Republic of China. Silver medalists from Hungary. And the bronze went to Canada. Златото тук беше спечелено в последния метър, вероятно, от надпреварата от представителките на Китай. Унгария с сребърните отличия, а пък бронзът остана за представителките на Канада.